Кимиона и кориандъра се смиват в блендер, добавят се обеления и нарязан на купчета джинджифил и отново се смила. Прибавят се гарам масалата, олиото, доматания концентрат, пушения пипер и пак се смила. Накрая се посолява. Слагат се листенцата кориандър, смила се и пастата е готова. Лука и чесъна се наситняват и се запържат в олиото. Прибавят се две супени лъжици от пастата масала. Запържва се и се сипва лещата. Наливат се доматите, кокосовото мляко и около 400 мл вода. Вари се на слаб огън 15-20 минути. Около 5 минути преди да се дръпне от огъня се слага и накълцания спанак.